С Дани ще си сменяме цвета, защото вече омръзна, нали Дани? Вече омръзна и ще трябва отведнъж, от раз, да сложа боята и тя да стане пепелива. Като тук ще работя, корена ще работя с един цвят, дължите ще ги работя с друг, като ето тези връхчета ще гледам да не ги пипам, тъй като те ще си останат светлички. Идеята е да стане пепелива, нали така? Да. Еми, почваме. Готови сме с нашия пепелив цвят, като сме сложили 2 пъти боя. Първия път, за да изчистим леко, да повдигнем самия тон, като работих в корена с един цвят, задължите с друг, и второто бодискане, за да може да сложим вече и нашия пепелив желан цвят. Стана вау!